да са живи и здрави и нека Бог да благослови всички хора, защото живеем в крайни времена, Бог ще дойде наскоро. Нека Бог да благослови всички. Пате сам да здраве, живи и здрави да сте. Дори когато остане сам и не знаеш на къде, знай, не си сам, ти не си сам, ти не си сам. Исус се моли за теб самен сега. Ти не си сам, ти не си сам. Исус се моли за теб самен сега. Исус се моли за всички нас. Страдание живота ти имаш ли? Знай, знай, страда се. Страдание живота ти имаш ли? Знай, знай, страда се. Ти не си сам. Исус се моли за теб самен сега. Ти не си